Шофирам 61 година ми е тази година. От село Загорци съм и на голямо село, дет няма никой. Но аз продължавам да посещавам селото и най-вече съм болна по състезанието. Осмата ми колаята са. Коя, първата каква беше? Първата беше Москвич, съветски, сега е Opel Corsa. И през какви други коли минахте? През много. Фиат, Лада, Москвич. Мотор с кошка. Да. Браво. 350 кубика и же. Сега в момента, да. Даже съжалявам, че не дойда с него. С колата съм виждали, но с мотор. Плюс то я с работа и земеделие, трактори, комбайни, всичко карам, каквото ми падне. Как се справихте с италианското преследване? Много добре. Сега ще кажат. А на колко сте години? 88. До кога ще се возите на кола? Докато падна от колата. А оправете ли се да си ремонтирате сама колата? Сам самичка си я ремонтира вчера. Притегнал болтове, всичко измиха. Съпруга ми почина преди 3 години. Най-важното, което е, 100 км всеки ден минавам до днес. Ако не я запалят, на другия ден не пали. Какво ще пожелаете на младите шофьори? На младите виждам, че много инициативни и ще станат големи шофьори. Пожелавам им. За жените е много важно, че спазват правилника всичко. Много рядко има жена, която катастрофира. Мъжете пият със самочувствие, така да не ми се обидят, но... А вие някога позволявали ли сте си да пинете примерно 2 глътки вино и да се качите на колата? Никога в живота си. Аз съм и хори макчика била и в ресторант съм работела. Когато карам кола, оставаме където съм пила, там заспива и тя. Всичките ми деца са сини, дъщеря, шофьори. 4 внучки имам шофьорки и той едната кара в Испания, едната в София. Правноци имам също шофьори. А някой от тях казва ли е, стига толкова, мамо, бабо, да, спирай. Да, дъщеря ми в момента не ме пускаше, но аз си позволявам самостоятелно, без да питам, защото сама се командвам още. Тези упражнения сега, които тук предстоят, ще бъдат ли сложни за вас или няма? За мен е въобще. По таван ще я карам, пак ще я изкарам.